Здравейте, приятели на Control Racing, аз съм Чеф от DLG и ето, че достигнахме 500 абоната. Благодаря ви изключително много, че за този кратък период от време успяхме да стигнем 500 абоната. Благодаря ви за всички гледания, които генерирате. Генерираме, мога да кажа съвсем спокойно, двойно гледания на абонатите, които имаме, за което съм адски благодарен. Ще продължаваме същия дух, ще качваме на още интересни игри и по случай 500 абоната сега в коментарите може да изберете една игра, по ваш избор разбира се, без значение от жанра, и която игра събере най-много лайкове в коментарите, ще изиграем нея. Не е задължително да е рейсинг, да е симулатор, може да бъде хорър, шутър, спорт, без абсолютно никакво значение. Благодаря ви страшно много. И, както сте разбрали вече от видеото, при следващата цел от 1000 абоната ще раздам периферия на стойност 50 евро по избор на самия победител. Единственото нещо, което трябва да направите е просто да се абонирате за канала, да харесате видеото и да оставите един коментар. Благодаря изключително много и на Tiger Out, момчето, което стои зад повечето от тъмнейлите и дизайна на канала. Изключително много съм благодарен. Знам, аз просто оставам без думи. Много се кефа. Знам, че 500 абоната не са абсолютно нищо на фона на другите канали, но за мен е нещо изключително готино, защото това ми е хоби. Правя го с цел забавление и разбира се, трябва да бъдем професионалисти, трябва малко от малко да изпиваме нещата. Затова благодаря ви на всички адски много. Надявам се това, което правя, да ви харесва. Ако е така, палец нагоре и се абонирайте. Друго важно нещо, което искам да кажа е, че съвсем скоро стартираме и стримове в Twitch. Стрима е twitch.tv/Chef от DLG с 1F, не както е случай в канала. И другото, което искам да кажа е, че пускам Discord сервер, а Discord сервера може да го намерите долу в коментарите. Тоест долу в описанието пиннат. Извинявам се, вълнувам се, готино ми е, приятно ми е. Така че това, което иска да кажа, благодаря на всички за подкрепата. Радвам се, че го оценявате и че ме гледате. И също ще помоля всеки един от вас, който гледа това видео, абонирай се, нищо не ти коства, ако харесваш гейминга, а на мен помагаш страшно много. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!